Здравейте и добре дошли в това кратко информативно видео, с което искам да ви съобщя, че през месец февруари ще направя един мой лек, неглиже, спокоен ридатон, книжен четатон, книжен маратон, както искате го наричате. Но да, ще направя един ридатон. Той ще се състои от 12 февруари до 25 февруари, 2 седмици. Исках първия ми ридатон да бъде сравнително тематичен и реших, че февруари месец е подходящ. Аз лично не празнувам 14 февруари, но реших, че мога да го използвам като някаква тематика за ридатона, който се казва Book Lovers. Тоест, вкарваме в едно, събираме в едно книгите и любовта. Така, какво ще се случва в този ридатон, който нарочно исках да е 2 седмици, не исках да е 1 седмица, не исках да е цял месец и 2 седмици ми се струва доста така прилично време за един маратон. Откъде да знам? Не знам, така прецених. И през тези 2 седмици съм предвидила, че могат да се прочетат 5 книги, което мисля, че е изпълнимо, тъй като все пак е маратон. И нали, така има идеята. Но нищо не е задължително. Който реши да се включи и дори да прочете 1 седмица, пак се е забавлявал. Дори да прочете повече от 5 книги, пак се е забавлявал, макар че имам само 5 теми за книги. И сега ще ви ги кажа. Както казах, придържала съм се към тематиката любов и книги и съм избрала теми, които да са малко по-така спокойни, да не са много задължаващи, а малко по-свободно човек да може да избере какво да чете. И кои са те? Първо имаме книга от най-любимият ти жанр, след това книга с розово или червено на корицата, книга с книга на корицата, книга препоръчана от любим твой човек и книга от любимо твое издателство. Като нарочно книга препоръчана от любим твой човек, реших да бъде любим твой човек, да не конкретизираме дали е партньор, тъй като не е нужно да е партньор, може да е приятел, може да е родител, всякакъв човек може да бъде. И да, това са всъщност темите на ридатона, това са темите, по които могат да се прочитат 5 книги за този ридатон, като съобщавам и в YouTube за ридатона, но всъщност това е нещо, което съм си го замислила да си го правя в Patreon и още когато си създавах Patreon казах, че ще правя различни ридатони, така че всеки може да се включи, т.е. да си чете книга по някоя тема, но всички влогове, които ще правя, всичко, което ще се случва, ще бъде в Patreon. Ако ви е любопитно какво чета и как минават дните ми през тези 2 седмици, може да посетите моя Patreon. Ако не, няма значение, просто ще си четем. Аз може би ще пускам и в Instagram разни апдейти. Ще видим, като и в Patreon, освен че ще пускам влогове, няма да пускам всеки ден влог, но се надявам 2-3 влога за тези 2 седмици, поне 3 влога се надявам да мога да пусна, какво чета, докъде съм стигнала, какво се случва около мен и така нататък. Надявам се да мога да успея да направя и поне един като или reading sprint, reading sprint по-скоро, в който се събираме онлайн и си четеме всеки каквото си чете. И да, просто исках да направя един малко по-чил маратон, да не е много задължаващ. Ако ви харесват темите и искате да се включите от 12 до 25 февруари, ще пусна и тук, предполагам като пост, ще пусна какви са темите за четене, ще пусна в Instagram и така. Да, надявам се да ви харесва идеята и да четем заедно, така да се каже. Добре, чао!